А сега в Събуди се ще говорим за двама артисти, които са се посветили на една много важна мисия. Търсят мира и заради него се събират в обща песен. За големите им планове, новата им песен и живота под светлините на прожекторите. Тук е музикалният продуцент, композитор и певец Александър. Андрея, къде е? Къде е Андрея? И аз се чудя къде е Андрея, но знам, че там има един нов любовник, който може би... я е разболял. Сега ти каза голямата новина, още в първите секунди на нашото интервю, нали? Ами не може Андрея да не дойде тук и да не кажем, че има така друга причина да не бъде тук. Добре, радвам се, че има любов в живота си, че причината е уважителна, нали така? Така да кажем. Одобряваме ли го? Ами, аз съм не и малко сърдит, да беше дошла, но какво да кажем? Ще чакаме другия път, ще си поговорим за нея. Следващия път да дойде, да. Разкажи ми как се събрахте, кога ще се запознахте? Пак ще покажа тук сега в новото видео, което направих новата песен, пак ще се говори за нея. И аз от нейно име ще кажа за съобщението на песента и на целия този проект. Кажи ми преди да стигнем до самата песен, вие двамата как се срещнахте? Помня в едно на твое интервю ти казваш родните звезди, ако искате да експериментирате, аз съм човека, така ли да намери тя? Ами така, защото експериментирахме с един немски изпълнител, продуцент, който тук в България не е чак толкова известен. И за Андрея беше това истински експеримент да ми се довери и да се довери на него все пак. И стана така, че няма такива стриминг номера в България. Искаш да кажеш, че страшно много хора ви гледат, така ли? Ами в Spotify и в Apple Music това е рекорд в момента. В момента Андрея е най-слушаната българска изпълнителка след тази песен в Spotify. С тази песен. По месечни слушатели. Да. Това е стил музика, в който не сме свикнали нея да я чуваме. В твоето творчество има песни, които можем да кажем, че са в това звучене, но за нея това е ново. То не е съвсем по-фолк. Добре, че се намери Александър да извади Андрея от шалгата малко. Означава ли, че остава тя извън шалгата или... Тя винаги е била с един крак в шалгата и така с едно малко пръщче извън шалгата. Преди 10-12 години, когато беше оригинал на тази песен Peaceful Place, тя се появи преди 12 години и я представихме на наградите на една друга музикална телевизия, която е поп-фолк. Да. Но още от тогава Андрея правеше песни с много международни звезди. Шаги, Боб Синклер. Ще забравя другите, които бяха. Но... ние за твоите можем да кажем. Snoop Dogg, Lil Wayne, не е малко, са, нали така? Да, да. И затова искам да ми разкажеш малко, но защо песен за мир? Не много артисти се осмеляват, колкото и може би странно да звучи, да възпяват мира, защото си казват, ако се намеся в политическите процеси, много от моите почитатели, които са на едната или на другата позиция, ще се отдръпнат. Вие защо решихте така, да тръгнете? Също натам? Така е това, нали, от една страна, от друга страна също може да бъде възприето като банално или кич, да се пее за мир, но това, което се случи при мен беше, че миналата година, когато войните вече в момента са, както казахте вие преди малко в другия репортаж, над 50 войни в момента в света. Още миналата година си дадох сметка, че ние имаме тази песен с Андрея, която 2012 още беше представена. И от тогава до сега са минали 12 години и не се е променил почти нищо. Можеш да видиш клипа оригиналния тогава, който беше, в който има снимки на Путин, снимки на президенти, бомбардировки и си казваш ми то, как така мина толкова време и света не се е променил. Но има песен, в която се пее за мир. Ти вярваш ли, че и като възможно? Музикант понякога съобщението по този начин с музиката може да го по съвсем друг начин да достигне до други хора, отколкото да седнеш и да говориш хора, не трябва да има война. Музиката по друг начин докосва хората и решихме по моя инициатива да предложим песента на Клас в Германия, който веднага се съгласи и направи този нов вариант, този нов оригинал на песента, който в момента вече в Spotify за една седмица е събрал почти 1/3 милион, така се казва. Да. 300 хиляди. Да. 300 хиляди за една седмица, което е супер много. И се снима и се слуша в Бразилия, Франция, UK и вече и в България. И вече в България. Имаш ли ти история с войната, твоя лична, която е вплетена в направата на тази песен и като твоя мотивация да пееш за това? Добре, тук сега... не съм мислял да го споделям това нещо. Не точно с война. Нямам опит с война, но миналата година, точно когато ми дойде така идеята да възвърнем тази песен, аз бях в една ситуация, в която почти
Сега семейство, като разбереш, направо ще ми се, ще се шокира. Аз просто си почти починах миналата година от един акцидент, как се казва. Инцидент, да. Нещо, което стана и така за секунда и за 3 минути щях да просто катастроф. Да си почина. Катастрофа или нещо друго? Нещо такова. Да. Нещо, което не можеш да го предвидиш, се случва и така. И от тази... Значи нямам допир до войната, имам допир до това... Живота ти за 3 минути секунди просто да спре и да го няма. До смъртта. Near death experience, как се казва на български. Бил си много близо до смъртта. Да, с тебе говорихме, че говорим и немски на Todesfahrung. Да, да. Този на Todesfahrung, този... Да си много близо до смъртта. Така ме накара да се замисля и да кажа, бе, има повече в този живот. Нека да направя, какво мога аз да направя? И това, което мога аз да направя като музикант е съобщението, което имаме с... което е много банално, просто да няма война. Защо не може просто да спрем тези, които са в позициите? Защо просто не може да кажат, спираме войната? Да. Много елементарно, много лесно, но най-ефицентно. Да, дано това послание да бъде чуто от повече хора. Кажи ми само на финала на нашия разговор, с кого се работи по-лесно, с Андрей или с Snoop Dogg, защото знам, че и с Snoop Dogg имаш песен и с нея. Тук сега да видим. Значи, ще ти кажа, с Snoop Dogg се говори много лесно, когато Snoop Dogg е ето така, където си ти, до тебе. Когато Snoop Dogg го няма, е... Трудна работа. Най-трудното нещо в света. Да, през агенти, през хора сигурно, които уреждат всичко. Точно него, така. Докато с Андрея много по-лесно да се чуеш, предполагам. Да, когато не е в леглото си. Да, просто ми много поздрави. Малко и се сърдим сега, нека да си признаем. Но пък другия път ще дойдете двамата, нали? Малко тогава се вече няма... Тя ми каза, че не се чувствам много добре. Тази сутрин говорихме си и вчера, и онзи ден. Тя беше супер щастлива да дойде, но не се чувства добре тази сутрин. И ако не се чувства добре... Извинение, разбира се, здравето е преди всичко и любовта също. Александър, благодаря ти, че беше тук и успех на песента. Обичайте се. Обичайте се и вижте какво следва.